Тази парцелка, приятели, се казва водовъртеж. Тази парцелка, приятели, се казва торнадо. Малко прилича на другата. Тази парцелка, приятели, се казва окото на бурята. Приятели, тази парцелка от окото направо беше екстремна. Вие не успяхте да видите, аз паднах с главата надолу в самата дупка. Тази парцелка, приятели, се казва черната дупка. Тази парцелка, приятели, се казва водопад едно. Тази парцелка се казва мълния. Тази парцелка, приятели, направо ми скри шапката. И останете до края, за да видите как се спускам на най-стръмните парцелки в аквапарка. Тази парцелка, приятели, се казва слалом. Дойде време за най-големите парцелки. Малко ме е страх, но ще го направя за вас. Приятели, издържал съм много да се спусна на нея. Тя е до 1,50 м, аз съм 1,40 м почти. Така че, приятели, сега да ви покажа как парцелки се спускат.